Легендата за вечерницата. Отдавна, когато селата били малки, а нощите глухи и тежки, хората вярвали, че след залез никой не бива да стои навън сам. Имало създание, наричано вечерницата, дух на жена, наказана да се скита между мъртвите и живите, защото се самоубила от ревност. Казвали, че се появявала по залез, край кладенци и пътища, където хората се застоявали. Облечена в дълга бяла дреха, с коса черна като нощта. Гласът й бил тих и примамлив, моляла пътника да й покаже пътя към дома си. Който й отговорил, не стигал дома си. На сутринта хората намирали само следи в праха, една гола стъпка и една следа от бос крак, сякаш човекът вървял, хванат за ръка от нещо невидимо. Имало обаче начин да се спасиш. Старите хора казвали, щом чуеш женски глас да те вика в здрача, не се обръщай и не отговаряй. Ако замълчиш, тя ще си тръгне. Ако прошепнеш дори една дума, ще я чуеш как повтаря глас ти отзад. И тогава започвало шептенето, тихо, от ухото, което не виждаш. Покажи ми пътя. А после само стъпки, които спират, когато ти спреш. Последно я видели край едно старо гробище, където мъглата не се вдигала 3 дни. Казват, че ако тръгнеш там по здрач, ще чуеш женски глас, който не е нито близо, нито далеч. И ако отговориш, няма да се върнеш по същия път.